Утринен наряд. Съборна беседа, държана от учителя на 25 август 1922 година, петък, в 5 часа сутринта. Добрата молитва. Вие, които желаете да се приближите при този камък на любовта, отхвърлете всяка злоба, всяка лъст, лицемерие, завист и всяко одумване. Пожелайте като новородени младенци чистото словесно мляко, с него да пораснете. Понеже вкусихте, че Господ е благ, при него идвайте като при камък жив, от човеците отхвърлен, а от Бога избран и драгоценен. И вие, като живи камъни, зидате се на дом духовен, на свещенство свято, да принесете жертви духовни, благоугодни Богу, чрез Исуса Христа на любовта. Изпяхме песента «Благослави и душе моя Господа». Тайна молитва, коленичили на дясното коляно. Произнесохме следните думи с движения. Благословен е Той, който ни благославя, Бог на любовта. Благословен е Той. Да сме благи, да сме силни, да сме крепки, да сме твърди, твърди като диамант, да сме чисти като живата вода, да сме чисти като живата светлина, да сме чисти като любовта. Нашия закон е чистата любов, нашия път е чистата светлина, нашето слово е мъдростта. Ние сме всички крепки в Бога на любовта. В Него ние победихме света. В Неговата любов ние добихме своята свобода. Ние сме вече свободни от закона на смъртта. Необятната любов ни въздигна. Безпределната мъдрост ни оживи. И една неизказана истина ни възкреси. Святи Отче на небето, ние осветихме името Ти. Ние свършихме делото Ти и въдворихме Твоето царство. Благословен си Ти от сега и за всичките векове. Амин. Направихме гимнастически упражнения. Съборна беседа, държана от учителя на 25 август 1922 година, петък, в 5 часа сутринта.